Коста YouTube, аз съм Kmaster BG и сега правя кандидатура за Enderworld. Главният на Enderworld е Teddy Play. Да започваме с кандидатурата. Тук като цъкна този бутон се отваря врата от планината. Ето тук в този чест съм събирал храна. Извинете, че ми лагва. Това е първият ми клип, който ми лагва. Да, ето тук са ми фермите. Те са автоматични, като... Ето, чакайте да ви демонстрирам. Ето. И другите са по същия начин. Чакайте само да взема там тези семена. Дано ме приемат в Enderworld. И да, тук пак са автоматични фермички. Тук е за Sugarcane, мелан и тикви. Тук е какао. Доста голям лак. Ето, чакай да затворим това. Тук е моят chest room. Ето го, тук cobblestone, там брони, пистаните, redstone, там кирки, мечове и друго. Дървета, които съм събрал от недъра. Да, тук долу ми е Brewing Room, Enchanting Room и Nether портала. Ето тук е Brewing Room, тук в тези честове съм събирал нещата за полшанки. Ето тук отварите за полшанки. Съм написал. Ето това е Enchanting Room. Nether портала. В Justcraft може би не са ме приели, но Andy не отговаря и според мен не са ме приели, затова и не искам в Justcraft. Да, ето това е спалнята ми. Тук направих джакузита. Чакайте да ви ги покажа. Ето ги, като натиснеш този бутон, водата спира или потича. Ето тук, или другите. Ето това е стая за декорация. Да, имам още нещо да ви показвам. Там направих нещо като тераска. Сега ще ви я покажа. Ето тук по този път, тук като натисна този бутон се скрива пътят и вратата. Ето това е нещо като тераса и да, това е от кандидатурата. Аз бях Kmaster BG и чао, дано ме приемат.